Здравейте, аз съм Мартин, а вие сте с Супер Хенди. В днешното видео ще ви покажа как да си направите холограма за вашия телефон. А ето и какво ще ни е нужно. Кариран лист, измерителна линия, молив, тънкописец, тиксо, моментно лепило, макетен нож и прозрачни кутии от компакт дискове. Нека да започнем. Първо очертайте формите на фигурата, в която ще се прожектират холограмните изображения. Тя ще се състои от 4 страни с пирамидална форма, както показвам тук във видеото. Височината на триъгълника е 3,5 см, основата е 6 см, а горната страна трябва да бъде 1 см. Може да изрежете готовия шаблон и да го наложите върху прозрачната кутийка. С помощта на тънкописец очертайте неговата форма. След това с макетен нож изрежете внимателно триъгълника. Трябва да получите 4 еднакви елемента. Скрепете ги с тиксо, за да може да проверите дали формата е правилна. Когато бъдете сигурни, че всичко е наред, ги залепете с моментно лепило. Когато фигурата е готова, стартирайте видеохолограма за вашият смартфон. След като стартирате видеото и го пуснете на голям екран, поставете пирамидата с върха надолу, като я позиционирате по средата на екрана. Щом сте готови, загасете лампата и се насладете на вашата холограма. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао от мен!